това видео ще разгледаме как да редактирате информацията за вече създадена сграда в системата на Live. От основното меню изберете вашата сграда и натиснете бутона Редакция в горния десен ъгъл. Така ще отворите формата за редакция на данните. В секцията Име може да промените името на сградата. Ако сградата има повече от един вход, поставете отметка в съответното поле. Задайте деня и периода за генериране на такси, например всеки месец на първо число. Тук можете да качите и файлове, свързани с сградата, като планове или договори. Въведете или редактирайте адреса, град, улица, номер, вход и пощенски код. Може да посочите и квартал или група за по-лесна организация. В следващата секция виждате служителите, които имат достъп до сградата. Можете да добавяте или премахвате потребители, както и да задавате роли, например директор или отговорник. В следващите настройки може да управлявате ключови опции за сградата. Показване на дължимите суми в мобилното приложение, автоматично генериране на такси и други. След като приключите с редакциите, натиснете Запиши, за да запазите информация. Ако не желаете да запазите промените, използвайте бутона Откажи. Архивиране на сграда. В долната част имате възможност да архивирате сградата. Архивираната сграда е достъпна само за преглед, не генерира нови такси и не позволява активни действия.